въздухът, като че музика ще зазвучи. Всяко нещо се избистря в смисъл, е излишък от смисъла на мен обраща. Аз се помня сега, доставям шанса в любовта. Не помня миналото и не го забравям, тъй като сега се раждам. Така, от всичко. Аз създавам миналото. Ако въздухът нуждае се от свое потекло, а повредил го е пръхът. Без затруднение родих се, като саламандрите, чакарите, газелите. Не честитих на своите родители, че жив и здрав съм. А сега подскачам буден, виждам, чувам. И вълшебните дюмбюли всичките са мои. С дюмбюлите изпълни въздухът, като че музика ще зазвучи. Много ми всичко прави щастлив. Липсата на призрак на тавана влиза с мен в двубой за моята душа, а моят стол приветства избралата особен ритъм за гледането си жена. И огледало пред вратата ме познава свикнало на госта си с лицето. Сърце, готово да празнува всяко нещо. Всяко нещо се избистря в смисъла на случката живот и се задоволява с даровете на това кристално сияще. Аз не знаех, не го питах. Защо приятелството с ежедневието, с тъпното ме кара да рисувам? И защо ли падна в ритъма на музика, която от ъглите на Вселената ще зазвучи? Не забравям и не помня утрешния ден. Неволно съм отложил мисълта за него, може би, нарочно, може би, от оня ангел на смъртта съм скрил страхта си, за да изживеем мигновението между двете фрази. Случката живот и инцидента смърт, отложена за час, за два, а може би за 2 години. И се радвам да си спомням това, което съм забравил, а забравих да забравя песента на слейта